нов вид хора са 18. Искаш да играем. Една игра, която превод на български ще кажа. Тя е: не трябва да умреш от 100 неща. В смисъл, играеш. Примерно това. И да се стигна. Не трябва да умреш, имаш 3 опита. Не. Тук е лесно. Тук и пак не. Така ли са правило? Аз сега го разбрах. Просто, давай. Ей. Левелпваме и това демонче са нерви. Много добър. Какво ще спората число? Оле! Това видео ще е кратко. Зато имаме само още 3 живота. Вау! Кое е правилното? Кое е правилното свино? Вау! Всеки може да го разбере. Level up. Върти. Не. Какво стана? Аз го въртях. Как дейтнах, бе? Аз дейтнах. Майте това нещо и код ти да е. Тук има някакви рewardове. Има още 2 живота. Така че това видео ще е кратко. И на това няма да фейлна вече. Вау, кое ли е правилното? Върти. Спирах го. Ево отпълне. Ами готов? Начинцата си знигата са патенцето. Това го знам. От 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кейк. Лево. Състъп по-бързо. Не. Предет. Не трябва да умираме вече. What? What? Как? Банана! Трябва да ме ти опилки от банана, фак! Последният печат за умиране ми дава. Преместа. Учавалите! И ще път го правим и пребори всичко този епизод. Вот, какво? Аз не разбрах. Как трябва да се прави това? Много лесно. Много си лесно. И няма да снимам само да много на Clash Royale. Защото без се изтри и станаха някои работи. И сега пак се опитвам да стана арена 6 и така.
Това е лесно вече, като разбра. Това е много. О, 3 точни стрели. Туалетна. О, какво? 8, 4, 5, 4, исках да направя 4. Ари, чао. Батман ли беше това? Вау, също колко всички трябваше да изминеш, за да стигнеш до един скапан бус. Вече няма да мога това. От 1 до 6, 1, 3, 4, 5, 6. Вау, коле е много трудно. Не бе, какво стане? Да. Така. Не, няма да стигнем времето. Стане ми само една. Само едно мръсно. И... това ми си взе книгата. Сменихме рекорда. Не, бързо е. Не. Това ще бъде всичко от този епизод. Аз бях Мариан 18. А не има още един живот. Как? Има още един живот. Какво аз точно тук го натиснах? Да, бе. 1, 2, 4... Не, какво? Аз натиснах 3. Тук съм против. Ще направя всичко точно. Опа. Оп. Айде. Да по-бъркотвано. Това е лесно. Не, стой. И защо изобщо стоиш под дървета? Вау! 9, 4, 3, 2, 1. Колко беше, забрах. И умрахме. Какво се прави? Това ще бъде всичко от този епизод. Чакайте, само чекайте. Аз бях Мариан 18. И...